Повечето клиенти, когато купуват метал детектор, се интересуват дали детекторите са водоустойчиви. Повечето модели, базовите, да речем като GoFind серията, сондата е водоустойчива, т.е. детектора може да се потапя до тази част във водата. Нататък при детекторите от серията Vanquish, при трите модела, отново сондата е водоустойчива и може да се потапя апарата до тази част във вода. Тук не е хубаво да се потапя, все пак ще разбиете апарата. Вече детекторите от серията Equinox, затова една идея са по-скъпички, защото те изцяло са водоустойчиви до 3 метра под вода. И след това вече идва Excalibur, той е водоустойчив до 60 метра под вода. Gold Monster, което е принципно само самородно злато, отново до тази част може да се потапя във вода. И вече пинпоинтерите, дали ще е Profine 15, дали ще е 20, те са водоустойчиви. Profine 35 отново е водоустойчив, само 62-та са водоустойчиви до 1,5 метра, а 35-та до 3 метра под вода. Вариант за подводно търсене е CTX 3030, т.е. стига на дълбочина до 3 метра под вода. Имаме също така и легени. Принципно с легените е удобно, само трябва малко повече търпение. И затова в повече случаи, ако на вас ви трябва детектор, който да не е изцяло водоустойчив, а само от време на време, като ходите на море, да може да използвате на плаж или на река, всички модели до 1000 лева са чудесен избор. Дали ще е този от 200 лева, дали ще е този от 1000 лева. Ако ще го ползвате само на плажа или в реката, изборът е чудесен. Благодаря за вниманието.